Nie, ima един друг. Христос, снимай го. Ало тук. Я чакай. Да. Гледай малко. Айде, готов си. Айде, давай. Знаеш като това да направи? Там долу да ще За първи път кашвам, че... Главата напред. За втори път. С краката напред. Колко е? Не знам. Айде. Айде, адреналина. Чай малко. Малък, не скочиш ли, ще се откажеш, да знаеш? Вие да пуснат се точно. Вау! Ти му каганко, не са сгинете. Я привет. Иди на долу. Ами, колко